Имам много сериозен проблем. Това е бойлер, спря да бачка. Аз естествено като всеки българин изправен пред перспективата да плати на професионалист за дадена услуга си казах: Не бе, човек, ти лут ли са? Първа стъпка беше да грабна една рулетка и да измеря бойлера, за да съм сигурен, че новия бойлер ще е със същите размери, обаче накрая не беше със същите размери, тъй че заеби. Викам тока, той се обажда. Спирам го, защото съм твърде млад да умирам, проверявам за всеки случай, защото съм параноя. Спирам водата, защото стана 5 лея кубика или разслоя на третия етаж, кажа, че още веднъж, ако я наводнеш, ме изкаже на майка ми. Разхлабвам гайките на меките връзки с тръбен ключ и парцал, защото са направени от китайнези. Лайфхак: най-добре се източва бойлер с мъркуч за пералня. Отварям възвратния клапан, за да влиза въздух, като сам легенче отдолу да събира останалата вода. Целият бойлер се източва в мивката или разслоен ще е от волна. Свалям бойлера от стената и се приготвям да го нося до казана си, едно ни е първа брашна нощ. Паля колата и отивам към Технополис. Бойлер да иска човек тук. Тос ми харесва, има антикалк, за варенската вода е идеално. Купувам. Гордо понасям кашона към колата и го товаря. Доволен съм, тръгвам. Минавам набързо през практика, за да взема нови меки връзки, клапан и кран. Същия бойлер тук беше с 40 лева по-ефтин, не съм бесен. Удрям бърз парцал на сцената и тавана, защото друг няма да видят следващите 20 години и започвам да играя бойлер танго. Тук стигам до извода, че тъй няма да стане и сменям тактиката. В крайна сметка побеждавам и най-после бойлера монтирам на сцената. Самоубеждавам се, че е окей да се разбиваш главата, когато сядаш на туалетната и продължавам с електрическата част. Важно е да знаеш кое е фаза и кое е нула, за да не си гръмиш новия бойлер. Ако имаш съмнение, провери в интернет. Слагам новите меки връзки, ако има хора, които се чуят защо трябва да купувам нови меки връзки, предпочитах да дам 24 лея и да съм сигурен, че няма да има проблем с бойлера, отколкото да сложа старите и после да има някакъв проблем. Уплътнявам с тефлонова лента и слагам допълнително уплътнение в крана и възвратния клапан. Завивам всичко на мястото му, след което пускам водата. Проверявам дали някъде има течове и дали има сълзене. Ако никога не сте виждали чешмада Куифа, сега ви се е паднал. 5 човека разбраха шегата, ама бяха правилните. Пускам тока, настройвам бойлера и всичко е готово. Доволен съм.